И здравейте хора, аз съм Фънкил. Днес с моят приятел Никшата ще снимаме видеоклип на играта Nebulos в някои от тези светове. Искаш ли в КК? Хайде. Чакай, че ми изчезна. Ето го. Ето. Ето го Никшата. Под мен в класацията. Добре. Къде искаш да срещна? Бих казал горният десен. Аз бисто съм си там. Скинат ми един жълт. Няма значение, аз ти вижда името. Ето ме, да съм въгъла точно. Това съм аз. Добре, че сме равни, че иначе... Не! Бягай оттам. Бягам. Ей! Извинете. Това е един ароматизатор. За мен? Късно. Изядоха ме. Тролата изяде. Да. Тролфейс. Съмнявам се, че е И мен ме тролфейс. изядах. Един момент, че... Ето. Къде да се срещна? Ами... Там Долния десен. гледам на картата, да, долния десен, там гледам, че има така Синя. вселена. Синя. Вече няма. Ще ме фиднеш ли? По-леко. Браво, кога стана такъв? Преди малко изядах оня My Minions. Ще не си купиш някакъв такъв движещ скин. Какъв? Такъв като моя. Това не е движещ. Движеще. Виж. А, Ей! Дай сега. Ето. Извинете, ако малко лагва. Интернетът не е много силен. Ето, гадост! измъкнах се. Аз па съм мъртъв. Аз почти. И аз вече съм. Спънах се до синя. Ти къде си? Ами аз просто си обикалям. Аз влизам в долния десен. Мразя тези бъгове. Гадост. В долния десен има един раздвоен. Аз па съм се запътил към към долния лав, ама вече се е съединил, нали? Нали? Не знам. Аз съм в долния лав. Човек, караш ме да се разхадвам от посока на посока. Ти къде си? Ами, не мога да ти кажа местоположение. Аз мога. Близко до мен. Къде си ти? Чакай. Ето те. Сега ще фидна само да се съедини. Ето. Ето, yes. Фидни ме за жели. Жели? Гона един. Жели. Не! И аз пак умрях, нали? Този най-големият се раздвои за мен. Мен ме изяде още преди теб. Аз съм на 51 точки. Браво, аз съм на 10 точки. Те двамата са ти. Гати ти има. О, yes. Какво толкова? Той е на трето. Много ме ядат.
На мен бъдна. Не. Той се раздвои. Бях колко от него. Мислех се, че ще ме глътне. Раздвоих се и ме изяде. Окей. И я нямам пари за този. Да видим. Къде искаш да срещна? Не знам. Горния десен. Хайде, млъкни. Добре. Къде си? Къде си? Помогнах на Джумбо и сега ми е фриент. И май Minions отново ме глътна. Нещо не ми върви, на теб ти върви повече. Да. Кой ниво си? Не знам. С тези плазмите не е нужно да стигаш 51 левел. Огромен си! Чакай. Feed me! Не, какво правиш? Идвам. Не! Човек, станали голям и издавам багажа. Мамка. Така се зависах да фидвам. И не видях изобщо, че някакво голям идва. Ако някой от всички вас е в кликът, Не им се извинявай. Ако това ще правиш. добре. Скорост. Yes. Виж класация. Браво, на второ място си. Да. И вижте с колко точки. Браво. Не знам, че е колко е. Скорост. Пръснах се. Стига, бе. Гадост. Йосиф, огонь. Кажи, че ще оживея, моля да оживея. Искам да оживея. Не оживях. Как може да не ми върви никога? Тази игра не ми е на късмет. Не ми кажи къде си да стана малко по-голям. Yes. Бягайте, това е само моя работа. Съм адски добре, не съм. Браво! Преди да те изяде. Ние сме равни левали. Омага. Ще се раздвижиш ли в мен? Да се раздвия за. Заби ми. И всичко ми стана черно. Сега добре ли е? Да. Окей. Ти и онзи къде сте? Ами аз го следа. На къде? Ходите. На долния, надолу. Ами той трябва да бяга. Ето те и теб. Бягай.
Изярали ли си или? Нито пък аз, което беше невероятен късмет, защото всички ми зави. О, трябва ми фид. Моля някой да ме фидне. Къде си? Не мога да кажа местоположение. Забили. Не, умрях. Не всичко е забиване. Нещо на мен в същия момент ме заби. Ай, стига де. Пръснаха ме и някакъв малък се опитваше да ми седе частиците, ама имах една по-голяма и той нали е припала. Ми даде, така аз опитах да иззема ония самолет, но той има главна с по-голямата. О, какво става? Да видим. Клипа вече е 10 минути. Искам да влезна поне в класацията преди да го спра. Там цялата маса. Моля. Къде си Готово. Ай, колко точки си? 300 и нещо. В класацията си. Няма да го спра тук и не съм в класацията. В класацията съм. Какво правиш, маймуна? Какво става? Къде си? Ето те. Няма да фиден, направо си го вземи. Не? Да видяш го прецакам. Опа. Браво на теб. Много хубав прецак направи. Такъв, че даже умрях. Благодаря, че ме прецака. Не съм виновна. Аз искрено ти благодаря. Сега няма да спра клипа отново. Бях в класацията, стига ми. Ако искаш да спираме. Да спираме. Стена. Чао, чао.